Здравейте, ютубъри! Ние сме TN Max Production и днес ще ви покажем как ще пием 3 в 1 с сол. С каймак. И сол. Да. Добре. Чакай малко. Чакай малко. Първо. Ела тук. А тук не. Е сега. Чакай малко, търся нещо. Какво търсиш? Търся нещо, чакай. Добре. Може би сте виждали рекламата вече на това Нескафе. Днес ще го пробваме. Жалко, че няма толкова каймак, колкото показват мисля. Никога не вярвайте на хубавите реклами. Защото не са истина. И след това не бих ви препоръчал да пробвате сол. Да, но ние ще го направим. Добре. Както Как виждате, можеш наистина с ще твоето сложи и сол. повече? Не е моето повече, е. А, да. Едно, Без 2, 3, сипане. 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Те ще са. 8, 9, 10. 8, 9, 10. Как? Така, добре. Искаш да го направим 20? Не. Я ти ги разбъркай. Добре. Що не ми казва, че напълно намества в камерата? Така. Още са малко топли, затова може да ги изчакаме да изтенят, не се знае. Новите игри, които мислим да играем, са 15, които са бая дълги. 15 ли бяха? Да, 15 топ 10 от 2010, 2008, 2013, някои са от 2014. Ще видим. Така, чакай, ще видя дали е солено. Малко успере. И е солено. Още ли слагаш? Да. Топ. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, Тебе, аз трябва да я пробвам. Да, чакай. Ти имаш 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Добре. 20. Солени. Добре, къде я наместя камерата? А нали я наместих, бе? За купак я взе. Наместя, ама няма кефите, както седиш. Сериозно? Идиот. Ну както и да е. Така. Така по-добре. О, тук не мах да запомня. Не. Не. Стана много гадно. Тук не стига. Чакай се, да. Пробвай го. Супер е. Добре. Супер. Ще ги пием next с сол. Някъде е стенат. Да. Нека малко паря. За жалост, госпожата по математика ми взе листа и забравих част от игрите, но повечето ги помня. А пък и знам сайта за игрите, така че... И през това ти си виновен, че си рисуваш в част по математика. Интересно беше. А пък и Не госпожата е много трябваше също скучна. толкова много сол. Не, трябва си. Тофс? Не. Да. Не. А, не. Не. Ти си първи. Трябва и двамата. Ще успия после на екс. Не ми доистини малко. Не, знаеш какво ще духам, защото няма тъчана. Ще ви духаш. О, леле, мале. Ой, духай. Ох, я гледам. Готово. Сериозно. Да. Толкова. Еди. Чай. 3. Чакай, бе. Отвратително е. 3. Знам. 3, 2, 1. Аре. Малко пари. Аз печеля за сега, тъй че се смей. Малко солено е. Не правите хора. Ужасно е. Обаче пък е готин. И так бих. Винаги съм бил победител в това. В това. С надпивалето. Не, твърдо ми е горещо. Твърде ви солено.
О, ще пия нещо за душата. М-м. Да. М-м. Не пробвайте. Ще там то. Добре. Това беше за днес. Надявам се и вие да го пробвате, но не ви го препоръчвам. Да, той след малко ще повърне. Така че ще затваряме. Сабскрайбвайте. Може само да гледате. Коментвайте или лайквайте. Да. Или само И гледате. това беше от нас. Чао.